първото си обращение към Конгреса, американският президент Доналд Тръмп обеща историческа данъчна реформа. Той обеща да намали масово данъците за средната класа. Икономическият му екип се готви за кардинална промяна, която ще доведе до намаляване размера на данъците за предприятията, така че те да могат да се конкурират навсякъде. Ограничаването на нелегалната имиграция чрез изграждането на стена на границата с Мексико ще подпомогне и за намаляване на безработицата сред американците. Тръмп вече започна с промените, като поиска отмяната на здравната реформа, подкрепена от предишния президент Барак Обама. Избраният на 8 ноември президент обеща още да изкове нови съюзи и да изгради нови приятелства. Без да посочва поименно Русия, с която републиканският лидер бе заявил, че иска да подобри отношенията, Тръмп заяви, че Америка би желала да изгради нови приятелства и да изкове нови съюзи, когато споделят еднакви интереси. Съединените щати ще си сътрудничат с мюсюлмански страни, за да разрушат и премахнат групировката Ислямска държава. Тръмп поиска от Конгреса и подкрепа за историческо увеличение на военния бюджет. Той предупреди, че няма да защитава интересите на международната общност, а тази на Америка. Моята работа не е да представлявам света, моята работа е да представлявам САЩ, заяви Тръмп. Въпреки че разкритикува Северноатлантическия алианс и Евросъюза, той обеща, че Вашингтон ще продължи да подкрепя НАТО. Но повтори тезата си, че страните, които участват в колективната сигурност, трябва да поемат разходите.